Аз съм Михаил Георгиев и съм европейски шампион по кикбокс от 2021 година. Имам купища медали от международни и републикански първенства. Абсолютно всички републикански титли, всички стилове в кикбокса. Наскоро бях в Тайланд за един месец на лагер, където тренерите ме харесаха и ми предложиха да направя последния матч там, който завърши за мене с нокаут в третия рунд с коляно. Тепърва предстоят тежките матчове, тежките моменти, но сме готови за това и чакаме с нетърпение.